Моята малка мурка избяга от оградата. Ето защо било. И тя като мене бяга от огражденията, бяга от всички граници. Не обичам границите. Те са причина за най-големите зверства в историята на човечеството. И може би на предишните цивилизации човешки също, които са се огробили. Изчезнали са, знаете. Защото са били много глупави. Най-вероятно. Ето го хубавото море. Виждате го. Ей, там се вижда, но само ми се става. Ей, там. А на обратната посока се виждат планини. Беласица ли беше? Коя беше? Баща ми съм чувала, че от Сандански се вижда Беласица. И затова така предположих. Не съм сигурна, обаче, да знаете.